И здравейте на всички, които ни гледат. Аз съм Ендрикс и с мен е Heaven Gamer BG. Днес ще играем на Майнкрафт. Хора, са нямаме легло, някой го изкраднал. Хора, лека да ви представя скина ви. Ето го, елате да видите това отдолу. Видяхте ли го? Това отзад е някакво момиче с бяли очи, с някаква червена муцка, която отива да се мляска. Аз се скарчих С меша. Джастин Бибър уча да се мляска. Аре, чао, да ба. Аз искам събия. Ще бе, да си изкорете и ще си няма да се... Той ще ми свърши меча, бе. Свържи, върчи като си тъп. Ясно. Мога и тебе да изкорня. Аха, ма ти викаш мен да изкоря, ма тебе да изкорня. Гледай какво луна. Вижу какво идол са ми дали. Погледни, бе. Погледни, бе, тук на коразона. На коразон чоко. Нема, вижу, бе. Вижу, бе. Видяли, гледай, какво е. На бубините. Гледай какво е едно, погледни какво е едно. На половинка се. Нещо няма. No. Скелет, курво. Вие ще дямате на лук. Не, да, аз силно. Майниките с букуци от мене, взимай си ги, бе. Майниките с букуци от мене. Дел стрели и да го почвам с тях. Тя бя череп помрял. Стой, ще го бия. Къде си, момче? Арама, едва съм каза, че си ги пусна. Ела да ми помагаш, бе. Ма аз съм заседнал на твоите айта ми. Мама, ако ме изкорна джамбитата, къде затварям пътичката и нека да си крият дебите скелети. Ти кога стана? Кога го направи ден на лут? Не вземам стрелата. Иска някаква крава. Ще мреш. Не. Вие ще стрелите на изкорна. Вие колко сме продукции. Айде да прикажем. Имаше една вкура. О, там гледай какво ще има на мината ти. Наша ми къща, ти между това ще я къща. Виж, къща твоя. Хора, хора смесък е някакъв... Абе, това беше моето мразко. Абе! Айде сега да прикаме нещо за YouTube, бе, не за тук, само за това прикаме. Давай. Хора, отдеве на клип с музика. Си видяли по Ендрикс? Ето си прави тук къща. Аз ги ограбвам всичко, де си сложил, бе. Падал. Ще бия скокалчето на смъртта. Не. Сега къде му падата. Аз като взема меча, къде зомби! Умрех! Дай си ми ги, бе. Не съм ти взел. Вземи едно, бе, кучко. Взех ти дърво. Дай си ми ги. Отдели лопатата ми е взел. Не съм. Аре, това пак ще ги засили за стрижка. Лопатата не съм ти взел. Та лопата ще изкарчиш. Че сега това мече ще го изхарчиш. Не обичам. Нямаш. Ще ще ме трепиш. Сега ще направя още. Ще да го разруша. Често ме ще разруша. Ще се на моята къща. Виж какво ще разруша. Аз видях.
запуших. Не. Горе също виж какво ти разруша, аз също ти разруша къщата. Ще вижда. 2 секунди. Ага. Мама са хотя. Аз защо имам комар? Като ти разруша къщата. Са си правят 2 меча. За мен ще си разрушавам къщата. Аз също да тълпя. Как направя на кирка? Овци! А, тук макруа. Не, де бягаш? Ще дължение за тебе. Грешка, аз се излагах. Не искам твоето мисъл. Гнусно. Само са так плющали с тая баля. Не се раздава малки. Не ти искам спермия самото место. Какво правиш, макруа? Ай, са. Ай, камък. Не знам, разрушавам всичко тук. Какво си ми мислиш? Тук са всичко прах, малкичко. И всичко махам, стълби, мълби. Всичко... Ай, сами е очи. Тук го правя като мина. Разрушач. Мани са, бе! Ти ми трушиш всичко. Излизам. Духай. Излязах без това. Гачи крадето се. Напълни ми инвентара с букуци. Ай, в някакъв дух, тук е тъп.